Познай какво ще стане. Ще си мислиш, че живота е нечестен, ще си мислиш, че нищо не се получава, ще си мислиш, че ти си проблема. Повечето хора се отказват точно на това място, гледаш проблемите, които можеш да решиш. Защото тук е истината. Какво става, манячета? Как е? В момента е 9 часа в Банкок. Станал съм преди 2 часа, 2 часа и половина. И с един приятел подхванахме една много интересна тема. И това е точно за това какво реално представлява провала, тъй като стигнахме до извода, че доста хора имат грешна представа за това какво представлява провала. Голяма част от хората си мислят, че са се провалили, когато не успеят да постигнат определен резултат. Което е разбираемо да е така, тъй като ни се втълпява от много години. Ти са подхлъзнал, ти си паднал, не си спечелил, провалил си се. Но провала реално за мен, през моят поглед е когато имаш една мечта, искаш нещо да постигнеш в твоя живот, тъй като знаем, че един човек е толкова голям, колкото са големи мечтите му. И провала за мен е когато се откажеш, когато се предадеш на обстоятелствата и тази мечта, която имаш, за която си се борил, я захвърляш на някъде. Тогава реално колко човек си, колко оставаш човек, като нямаш за какво да мечтаеш, като нямаш за какво да се бориш, на сутринта ставаш сутринта и какво? После какво? Просто преминаваш през деня. Друго си е да имаш нещо, което е тук вътре да те пали, да станеш сутринта и да си кажеш, аз трябва да направя всичко възможно, за да мога да стигна тая моя мечта. И колкото по-големи са мечтите, толкова по-добре. И за мен провал е точно това. Да станеш сутринта и да няма за какво да се бориш, да си се отказал, да се предал на обстоятелствата. Да, по пътя, когато тръгнеш от тук към мечтата ти, ще има много спънки. Нагоре, надолу, нагоре, надолу. Постоянно е така, то с живота е така и с абсолютно всичко. Дори в залата няма как да получиш един плавен резултат само нагоре. Винаги е така. Има лека спънка, после нагоре, лека спънка. И трябва да свикнеш с това нещо. Защото, да, някои хора стигат по-бързо, някои хора стигат по-бавно, обаче крайната дестинация е една. Да достигнеш мечтата си. И в момента, в който ти се предадеш на обстоятелствата, спреш да опитваш отново и отново, тогава вече губиш. Тогава вече се предал на обстоятелствата и просто преминаваш през дните си. Какво ще правиш? Ставаш сутринта и какво? Станеш, пиеш кафе, ще се наедеш, ще отидеш на работа и ще се прибереш. Това е. И така, колко до 70-80 години ще го караш. Ако не бяха мечтите и целите на някои хора, сега нямаш да имаме камери, нямаш да имаме интернет, нямаш да имаме ток, телевизор и така нататък. Всичко това е постигнато само и само защото някой е искал да промени нещо. Дали в света, дали в себе си. Следващия път, когато си помислиш да се откажеш от целта си, да се откажеш от мечтата си, се замисли дали наистина го искаш това нещо. И погледни малко назад и виж къде си бил преди да започнеш и къде си в момента. Защото съм сигурен, че пътя, който си извървял е доста голям. Струва ли се да се откажеш на половината път само защото ти е станало трудно? И за замисли на друго нещо. Повечето хора се отказват точно на това място, защото става трудно. Ти как да вземеш инспирация от някой, да продължиш, след като всеки се отказва тук? Направи така, че хората да се мотивират от тебе, да взимат инспирация от тебе, защото ти си преминал през тази бариера. Трябва да избуташ през трудности, не трябва да се предаваш, когато стане трудно, когато работата се закучи някъде и не ще да помръдва. Точно тогава трябва да натискаш най-много, да търсиш решения, да четеш, да учиш, да правиш нещо, а не да се предадеш. Предадеш ли се,
Губиш мечтата си, губиш целта си, губиш идентичността си. И повечето такива хора, които са отказали, когато е станало трудно, те го играят жертвата. Винаги нещо друго им е виновно, обаче не обвиняват себе си. И това се получава така, защото винаги има в живота два вида проблеми. Едните са проблемите, които можеш да поправиш, които зависят от теб, и другите са проблеми, които не зависят от теб. Тоест, няма как, колкото и енергия да влагаш, няма как да промениш нещо в тях. Затова, ако си като останалите хора и влагаш енергията в това, което не можеш да промениш, познай какво ще стане. Ще си мислиш, че живота е нечестен, ще си мислиш, че нищо не се получава, ще си мислиш, че ти си проблема и така нататък. Просто защото ти влагаш енергия в нещо, което няма как да промениш, колкото и да опитваш. То е невъзможно, това нещо не зависи от теб. А тези проблеми тук, които зависят от теб, те седят и чакат. И няма кой да ги реши и те се трупат всеки един ден. Стават все повече и повече. И когато ти ги оставиш, после имаш накуп да решаваш доста повече неща, отколкото ако ги беше подхванал от началото. Затова, когато нещо се случи в живота ти, когато опреш някъде на бариера по пътя, опреш на камък, се замисли, окей, проблемите, върху които се пробвам да работя, които се пробвам да реша, зависят ли от мен? Ако не, окей, каквото стане, нямаш сила над тях. Гледаш проблемите, които можеш да решиш. Защото тук е истината. Когато решиш тези проблеми, спираш вече да си мислиш, че живота е нечестен, защото разбираш, че си влагал енергия някъде, където няма смисъл, където няма как да получиш нещо обратно. Представи си го така, една кофа, пластмасова, тръгваш да я пълниш. Обаче тя има дупки и тече постоянно и ти се пробваш да увеличиш струята. Увеличаваш струята, обаче кофата пак не се пълни. Тя никога няма да се напълни, защото има дупки. Увеличаваш пак струята. Кофата пак не се пълни. Абсолютно също нещо се случва, когато се пробваш да решиш проблеми, които не са в твоята сила, не зависят от тебе. Какво трябва да направиш? Да дадеш една стъпка назад, да видиш, че кофата тече отдолу, да спреш водата, поправиш дупките в кофата, пускаш отново водата, дори с най-леката струя, кофата пак ще се напълни в един момент, просто защото си оправил основния проблем. Това вече е когато решаваш проблемите, върху които имаш сила, върху които можеш реално да работиш. Тогава вече света изведнъж става честен, всичко се нарежда, минаваш през тази бариера и си казваш, това ли беше, нали? Толкова лесно ли беше? Да, толкова е лесно. Просто когато обръщаш внимание на грешните неща, те ти изпиват енергията и започваш да си мислиш, че абсолютно нищо няма значение и нищо не работи. Просто защото си направил тази грешка. Даже ако имаш едно листче в момента, можеш да се запишеш на него. Провалът е, когато се предам аз самия. Това е провал. Предадеш ли се, край, всичко заминава. Просто ти се губиш като човек. Затова не се отказвай никога. Каквото и да си започнал, търси решението. Някой път може да дадеш даже стъпка назад, после да направиш две напред. Защото когато видиш голямата картинка, можеш да разбереш много повече. Това да дадеш една стъпка назад не е грешно. Да се предадеш, това е грешката. Това беше от мен, маячета. Виждаме се в следващото видео.